Ала, Миро, яш коди иде. Обявявам този магазин за свободен и може всеки... Това става тука, бе? Опа! А, не мога намеря този магазин. Twitch Fishing Forever. Те са ни блокирали жестоко, брат. Здрасти, какво правите? Е, тука, по твоята част, братле. Аз знам, че някакъв ремонт тече, викам чая да мина да видя какво става, но като гледам, вие сте го закъсали тук. Закъсали ли сме го? Кога ще отваряте, какво ще правите, гледай това? Не знам, гледай са, имаме си много силен бригадир, ти мани ремонта, да, ти пусна една риба, така и така си дошъл тук. Ми, ти какво направи на тогава последния път като ходи? Не можахме да се видим с тебе, като ти пах. Да, нищо не направих. Капо? Затова е хубаво, че има някакъв симулатор тук. Е, сега ще тука, не е сигурна работа. Тук е, бе, пак не, пак мога да изтървеш. Чакай да ти пусна едно да видиш. Дай да видим. Викаш да, добре. Тук е много контакт, че има да монтират. Забравяйте, че не ще... С тия карбонови бъдици, кой е там го направих. Добре, викаш да. Контакт. Еми, да, защото, нали... Записвай, пресли. Да, не ми пуснеш туни само тук да... Нема, бе, ще ти пусна нещо леко. Памамут. Тоест, да, бе, портна рибка. На трета... Малек по-едър такъв. Еми ти си едър, ще ти пусна на... Айна, да не, на пета, ама на четвърта. Е така редиш в окното. Така на 40-тия метър ще ти удари и затваряш. Не знам как е аванс, ама ще разберем. През два затваря и дръж здраво. Древолейка, бе. Древолейка, бе, човек. Яко е. Ай, дай, дай. То на пъва, брато. То това е якото, че е на пъва. Да, да, да. Трябваше да му пусна туна. На този голям човек. Паламут, той го здавич. Аз мислих, че ще го дръпне в телевизора, ама не. Направо го изяде. Абе ти, мани ми, той май ще постави рекорд за четвърта, брато. Чай, сега ще видим. Ако минеш 40 000 точки, значи ще си рекордьор. Малко височината. Е, височината е добре, ти при тебе е положение. Тебе е грешка. Батко 41, нов рекорд от първия път. Добър си. Добър. На туна ли? Ама като дойде другата въдица, че тя... Да, подготви се. Добри, посна туната и скъса деветка плетеняк. Той затова ли беше този възел накрая? Аз го видях, имаше един възел. Да, който е много проблемен, защото ако ме някой по-висок като тебе, като скъса и като да, удари, това чупи въдицата. Викаш, само контакта ни е проблема, иначе сме да, топ. Да, добре, ще стане. Надявам се да успеят. Пичове, ще ви оставам. Ще дойда да си взема някакви работи по-натам. Успех ти пожелавам! Ай! Задъхате паламуда! Да, нещо. Те тренировки. Айде, момци! Ай, чао! Приятен успех! Ай, чао! Още не сме отворили магазина, а вече почнахме да правим демонстрациите в Софийския Дунав. Чакайте да ви покажа какъв подарък ни направиха преди откриването още. Много клиенти, добър оборот и да го пази от зли очи и от уроки. Е, това е пожелание. Продължавам. Почваме да редиме сега и стената с влакната и утре почва голямото преселение. Но тука. Тука какво има в бобка? Варивас. YGK, Hearty Rice, Мазал. Утре, понеделник, вече може да дойдете в новия магазин. Ще има къде да си тествате при мамките, когато да ги купите. Този проект го правим от една година и вече е готов. Очакват ви и още големи изненади. Ето как си тествате. Джакал Чуби. Да видите тяхната игра отстрани, както и вашите приятели. Продължаваме трескавата подготовка за ремонта на магазина. Обаче не му излиза края нещо. Имаме си вече и закачалки. Давам гулата, като сцепиш опашките. Е така. Не така. Чай да не будеме рибите в акваря. А? Штуката ще го преяде. Ще си мина за една примамка. Стървате го на гълта. Заповядай. В момента подреждаме ли чучилата, а ни чакат още два нови бранда, които се надяваме до откриването да са готови. Единият бранд е Alfred, едни от най-добрите японски клатушки на пазара. Има от 0,3 за кефали до 0,5-6 грама цялата гама на Alfred, японския бранд. А отдолу има нещо още по-интересно, което не сте виждали. Охо! Дей Спраут има и нещо много интересно. 50KS. То чипоноско ще ги лови. Това даже не знам как съм го поръчал. Сигурно на текст, без да гледам картинка. Много интересна примамка, прилича на Рудра ОСП. Но няма да ви издаваме всичко на бранда. Еми, ще го видите на откриването. Румен прекъсна един анбоксинг, но е донесъл риба. Къде е рибата? За откриването сме донесли Peacock Bass и тук в магазина. Трябва да го пуснем бързо, защото давай да не умориме риб.
Дай бе, машина, взимай. Леко, леко, ще го оплаши, ще скочи тоя луд. Сложи капак. Това е чисто люлиска риба, бе, майка. Браво. Готов. Ей, малък пикочец. Ще му вземем и другарче. Даваме да му долеем още вода, а? Той е различен вид от нашия в студиото. Да се надяваме да се чувства добре тук. Екстра! Продължаваме с подготовката. Израстах от дете в стар приятел от Видин. Мой се ученик Светли. Носи още един японски бранд. Светли, да видим какво си ни донесе. Малко Яматойо. Какво е това Яматойо? Дай малко разяснение. Един джапан влакна. Кое ти е най-доброто? Е, това според мен е най-читалото за морски риболов. Да, за морски риболов. Подаръците съм ви приготвил на вас лично. О, дай подаръците, ние по-ще да разберем кое е най-добро. Лайтови варианти. Ето ти е един подарък на тебе. Ето и малко морски за тебе и за... Е, искаш ли я, Саш? Разперски. А, кое избираш? Дай ми едно потърване. Е, добре. Добре, че не взе това, дето е най-худ. И малко лайтови изпълнения. И лайтови. То е, за бобката не остана. Ай, как да няма? Ето, за бобката 0.25. Добре ли му? Добре му. Саше, вземи, брат. Слагам пакти фурокарбончетата, още така, да. Е, така се прави, като искате да сте правилно позиционирани в най-якия магазин за спининг риболов и на стената за влакната. Само тук рязко ще отпадне нещо друго и ще се сложи на правилната стена. Много са подкупни всичките тук. Даже ще му направят отделна стена, да, този шкаф го махаме днеска, нали? Абсолютно. Продължаваме с ремонтите, а утре откриваме буквално. Ти ли ми ги продаваш? Ти ли ме вътриш с пари, бе? Как съм те вътре, бе? Е, как продаваш ми някакви такива примамки за по 300-500 лева? Е. Ти ли си? Драга ми, да ти запознавам. От него ли взех бално? От него, да, бе, аз ти го пратих. Той е с... С оранжевото бъде, с сайт страйп. Да. Ти риби на него въщал ли си? Не, бе, аз... Е, как бе? Аз го дал за колекционерски. Е, той няма го ползва. Подай ми е такъв воблер за не знам колко 200-300 лева. Втора употреба. Втора употреба, да. От Германия. А ти откъде знаеш за тия бъдици? Еми аз понеже живея в Германия и да. Там много се ползва харти райс, доста са разпространени. Отделно от това бачках в един магазин и там продавахме също харти райс с супер бъдици. А в Германия си разпространени много? Да, там яко се ползват. Има и втора употреба страшен пазар за харти райс, въобще много има. Това от японските марки там е най-известното. Стига, бе! Да, от тия дет са на достъпни цени, нали? Там ама вече Evergreen, ама те са много скъпи. А те що ги ползват харти райс, защото са пригодени за нашите условия или? Еми, защото много добре им допадат. Те там вътре, примерно, штуки с големи примамки и харти имат много добра въдица за штука, да. За 150-200 грама. Да. Кои са топовете там? Еми, това Predator 3 дето е. Нали? До 150 и до 250 грама. Пресли, значи не е глуп. Не. Predator тройката много добра и много добра акция. Да, тя ли е бестселъра там? Ми бих казал за големи штуки, да. Е, виж, аз това не го знаех, че в Германия са много, топ. Яко. Да. Predator 3. А ти го виж само с големи воблери штуки, чу. Еми да, да. Е, тук имаме една рапала за тебе, може ти хареса. Там Depth 250, ето е, да. Balam 300. Една штука. Еми, штуки. Штука ще ти пусна. Да, горе, но това е метровка штука. Нали? Малко по-малко да бих казал. Има метровки там от реката, дето се дърпи повече. Е, ти защото не ги ловиш с омска въдица до 500. Моето е до 300. Реалистично е между другото, те така застават на страни, дърпа. Да се дърпат. Спираме игрите, защото трябва да бачкаме хора. Аре, Жорка. Тук само гости преди откриването. Да, видя какво си ми донесъл. Пица. Какво? Пица деливари. Пристигна и пицата. Owner, най-добрите куки. Само искам да ви покажа. 24 карата кука. Ето ви, златна и сребърна. Айде, сега остава да ги монтираме. Айде, откриване. Давай, Борисе, режи. Обявявам този магазин за свободен и може всеки да влиза, включително и нашите най-добри клиенти. Ай! След нощната смяна магазина е готов, логата са налепени, ето тук имаме и едно лого и на тавана. След нощната смяна вече всичко е готово. Някои момчета стояха до 11, до 12, други до 1. Обаче сме готови, нали така бе, Саше? Така е, бе, некои спахме тука. Некои спахме тука.
Ето ги първите посетители, много преди 10, дошли са от Своге до София специално за откриването. В 8 часа бяха тук преди нас. Понеже сте първи, по един чифт очила лич и за два от удара. Ето, заповядай. Ела, ти пусна една розова, Рио. Здравейте. Кво искаш да ти пусна? Шарана на последната също е много тегав, ма ще ти пусна сом. А? Е, нали иска тегъл? Е, ти тегъл са. Нагоре и след това обираш. А, така. Шот на макара не се вади. В този свят или си штука, или си уклей. Боря се да бъда пръв, ловя трофей. На пътя ми заставаш, по-добре не дей. На теб ти остава само да натискаш play. Без шеф, всяк тим в играта All In. Мой бранд Nord Stream, Twitch Fishing магазин. Ето, почерпете се с Twitch Fishing бомбони. Мерси. Сливани са. Е, как? Задължително трябва да са с риба. Благодаря, успешен старт желая. Мерси. Реката ни е дом, екипирани от twitchfishing.com. Аванса свири, това е сон. Гаранция ви давам, такъм е бетон. Фалица в ръката. Мерси. Мерси. Много пари да правиш. Благодаря. Готов. Дръж здраво са. Оп. Вие сте с еднакви очила. Боби, ще му пуснем ли една пастърва на симулатора да хване голяма? Здрасти. Как си, бе, юнак? Здравей. Добре. Радвам се да те видя. Обеща, че ще дойдеш и дойде. Широкото. Добре. Идваме до тук и до спомена. Ние вика, стати сме се разбрали големия куфар да ми казваме на мама, майка му седи буквално зад ми. Какво казваш ти? Баща ми издаш класифицирана информация. Опасен. Хуба пастърва си хванал. Ма гледай малкия как води хубаво. Ела да ти пуснем сега една истинска риба голяма. Закусал ли си? Закусал си. Я му дай малко пит, късмет. Давай, хоп. Абе, тати, пусни. Пусни, бе, тати, той може сам. Давай. Давай, давай, давай. Нагоре, така, хоп. Ева да покажеш как се води воблер. Да демонстрираш. Виж как го води. Бавно, като хората. Браво. Как сте? Добре. Искате ли да ви пусна някоя риба? Айде. На симулатор. Штраквай с колата. Дръж. И си нанизваш червея като на стръв. Тия силикони можеш да вкараш карабинката в него, да е невидимо за пастърва. И заставаш по течението, примерно, гледай се. Според зависимост от течението си слагаш тежестта на главата. Ето тя реагира при пропадането, на естествено, видиш ли? И усеща силикона, не усеща измамата. И го налапва, защото е овкусен. Дай сега кохер, затова трябва да имаш и кохер. Като овкусен силикона и не усеща. А иначе ако е твърд и го изплюва. Готово. Дръж здраво са. Браво. Аз съм Мишо. Здравейте. Нашия юнак му стана скучно и си тръгна. Докарвайте го пак, бе. Докарвайте. Това е рекламно лице на очилата, моля ти се. Ма верно е. Нали? Честити 100 хиляди! Мерси, брат, благодаря за подкрепата много. Абе, ела да ти покажа сега тук новости, защото ти си идвал. Идвал съм, а беше празно. Беше празно. О, здрасти, драго ми е. Добър ден. Познати лица, как е добър ден? Само инфлуенсъри. Да, само инфлуенсъри се събрахме. Директно видим се. Здрасти. Как ли е ти, как си? А, така ли е? Виж, ти един бомбон, той чуш. Супер. Айде. Не се е разрешено. А, за мен? Благодаря. Благодаря. Вземаш. Излизат ли пастели? Излиза, да. Често е. Излиш и бомбон? Не. Вземи си един Twitch Fishing бомбон за кадем тогава ти. На добър час, както се казва. А, благодаря, благодаря. Повядай. Ей, мерси. Тая имам нарисувана в килера, знаеш ли? Виждал ли си я на клип? Да. Виждал си я? Браво, ма и ти си я догодил. Ела да ти пусна една штука са. Охо, само секунда. Затваряй, дръж здраво са. Както знаете, как ти поднесе живота лимон, ще правиш лимонада. Лимонада, е, благодаря, благодаря. Ето и това за тебе. Мерси, чакай първо лимон. Чая си поставя лимони. Виждаме ли се от тия лимони? Аре, бе,
Ти искаш и за туни да ходиш. А това е паламут, туните са още къде-къде. Чу. Гледай сега тук какво сме направили. Като пипнеш на другите стойки в стария магазин, като пипнеш въйците, всичко пада, хората ги е страх да пипат, сега цак, взимаш си въйцата, гледаш си я, оставяш. Всяка въдичка... Пипаш, падат и кажеш, плащай. Да, да, взимаш, всичко пада на земята, стойката оттам, сега сме взели висок таван, за да може да оправим въдиците. Тук, а, гледай, тук бърнах нещо, твое любим. И новото си оверадо. Имаш си слабости тук. Много. А, не е подходящ за шофиране, ако имаше много електроника по колата. Защото от блясъците могат да... Просто не виждаш електрониката под даден ъгъл, разбираш ли? Ти можеш да си шофираш с тях, няма никакъв проблем, не ти пречи по никакъв начин. Защитавате от слънцето. Ако си с Тесла и гледаш и си завъртиш главата малко така, евентуално, нали, може да ти изчезне. Не са препоръчителни за каране на хеликоптер. Кола можеш да си караш без проблеми с тях. Къде я намери? А ние си мислехме, че сме снимали най-малката махара в света. Той е мал и по-малка. Абе, Миро, яваш кой да иде? Браво, бе! Ти стартира ли аквариума, бе? Не, още. Не се обади. Здравей, Миш съм аз. Приятно ми е. С него ли се чухме по телефона? Браво на вас. Искате ли ви пусна по една риба? На симулатора. Идвайте. Дръж здраво. Дръж, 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 дръж. С две ръце. Давай са. А така, нагоре, въртиш надолу. Браво. Като ти дърпа, ставаш, давай са. Сега си ти. Сега я напъваш. Здравейте. Здравейте. Здрасти, Миш съм аз, приятел ми е. Дай, дай, дръж, дръж, дръж. Как си? Драго ми е те видя. Екстра. Дръж, давай, ти си сега, вече няма какво да те спре. Край. Ти си. Тука. Бивш твичър няма. Какво си ми донесъл? Не, това за тех. Това е за... Ти си донесъл за прес. За момчето. Чай, някаква скрита. Студент чай. Студент чай. Чепок, че предозира. Не. Ще пусне Демора Делук. Е, тука ще го сложа в пожарогасител. Това е много добро, за. Еми да гаси. Гледай, имам си лимон. Ники, това как се гледа, бе, брат? Лесно. Сигурен? Абсолютно. За перфектната въдица, перфектната макара. Какво е това, бобка? Това е Twin Power 10 000 High Gear. Ама е Salt Water Twin Power. Salt Water, да. Salt Water. Аз даже попробвах това вече. Да споменеш. Майко, имаме ли попър някой на Hard Rise да изпукам? Е, и оттам. Гумичка. Не, бе, базикам се, как ще ударим. Дай да ти ги покажа тия как работят. Да. Минава през закачките, бе. Видя ли как го обръща? Да. Закачи. Не пипе. Виж как се откача. Натискаш го така и пускаш надолу. Видя ли? Правиш му напрежение, огъва се въдицата. В момента, в който се огъне въдицата, пускаш и то прави един къмшичен удар и го стреля назад. И видя ли как се откачи? Докато морена помпаш, иначе ще събере сили и пак ще резне. Успехи да имате. Благодаря, благодаря. Как е? Супер. Служебка ви, дай го. Екстра. Кой той е? То. Добре, искам риба. Утре, на него. Иначе ще го връщаш. Тук е фактарио, ма не се брои. Уволнен си. Чао. Уволнен си. За пети път днес. За пети път. Ма не идва на работа това момче от 6 месеца, аз знаеш, че го държиш, Боб, какъв прави това. От една година. От една година ли направи? Дан Галбо, не си. Оп. Миро, явиш, кажи тази снимка, добре ли сте нас, момчетата? Добър съм, нали? Хейтери научих, че не могат да ме спрат. Със засилка ги прескачам, продължавам всеки път. И сега отиваме да ви покажем къде е паркинга на Twitch Fishing. Ако влеземе с този шлеп, значи и вие ще можете. Гоня си мечтите по реките за късмет. Баща ми ме научи да ловя, кът бях на пет. За живота подари ми печелившия билет. И отиваме към VIP-а. VIP хола, който сега в момента има закачалка. И влизаме от VIP-а. Само че ще трябва да направим и стълбички. Марто, ти си. Пусна тело на бабката, че те да видиме, че съм забрал как съм. Чай, изпукам. Дай, бабка. 34 000.
Топка само 80 метра. Слуза, слуза, държата, държата. Ай, само го усеща. Е така, за халката Румен го беше пара. Това беше 3 метра. Това беше 3 метра. Браво е, машина. Браво е, Джони. Ей, гай, чест. Не, намери газ. Snap beans. Ето и Young Fisherman, освен добър рибар, е и добър джудист. Трето място в България. Абонирайте се за неговия канал. Как се казва канала? Young Fisherman. С камбанария, задължително. Купонал там продължава, отново вадят бонито, обаче деца вика, аз съм човек и аз дойдох си напазарувам. Ще си взема Enjoy Fishing на Alfred. Вижте, тая огромна блесна е 3 грама. А вижте колко е голяма, защото е направена от Dur Aluminium Series, made in Japan. Тук съм си приготвил още няколко неща. Е тия воблерчета искам да ги пробвам на Day Sprout. Бяло за огоста, мизуките си накупих. Взимам си е такъв Day Sprout и клатушки на Alfred. Краси ми ги похвали, че били едни от най-добрите на пазара. Японски клатушки, вижте колко е яко тук с пастървата. От 98-ма е фирмата, така че знаят какво правят, тая е Glow. Това са такива цикади заплатени. А това не е нормално. С скелет. Тая страна е с око. Много успешна дънна примамка за пастървие това. Това беше от откриването. Очаквам ви тези от вас, които не успяха да дойдат. Ви очаквам. Тук сме, работиме от 10 до 7. Абсолютно всеки ден. Без почивка. Специално за вас създавахме Spinning Rai. Ай! Как да стигнете до магазина? Това, което е най-важно.